Кой се смее? Дай. Дай. Ей, момченце. Чико. Дай, мамка. Къде са зайчетата? А? Къде са зайчетата, пиленци? Мамка. Кой ще донесе зайчета сега? Гери? Къде са малките зайчета? Трябва да ги видим. Гледам тия да не виждат много, да не го лапнат после. Да. Къде имаме е едно с дефектно ухо. Мутант някакъв. Верно. Двойно му ухото. Ма това ли е зайчето? Виж очица. И са някакви определено особени. Ма това много е пораснало. Гери. Да. Ма това е много пораснало. Страхотно. Миричко. Вече имат вид на зайци. Да. О, треперунка. Трепери. Той се пързаля, нали? Сега го изшубеде. Иначе, ето. Да. Имам едно и така му като раздвоено ухото. И много интересно. Сега някой, виж как му е това главата. Миналите зайчета не бяха така. Да. Ето. Това си е постоянна двойка, нали? Мъжки и женски. Да. Това е трето раждане, фактически. Виж как го гледа. Да, мама, ето. Виж да не се оплаши мамо, че вземе да получи инфаркт. Той се държи добре с него. Да, бе, да. Въпросът е зайка да не му пръсне сърцето. Аз мисля, че той усеща животните. Че е добронамерен. Сигурно съм даже. Ето го. Виж как иска да го ближи, да радва се, да го целуне. После зайка, майка. Страхотно. Оле! Чакай.